Ран тръгва на училище мъж. Така ли? Ами айде на добър час. Няма ли да му заръчаш нещо? Какво да му заръчам? Баща си му. И да го запомниш. Никога не си изпускай молива. Само това ли? Ясно? Да. Той не обичаше думите. Търсеше ги дълго и често не ги намираше. И минаваше без тях. Сега ми се струва, че е можело и така. Да се живее с по-малко думи. Само с най-необходимите. С истинските. Че си дремал. Чуваш ли, бе? Правим капитална грешка. Не поставяме часови и рано или късно ще си платим за това. Обличай се. Ще се сменяме на 2 часа. Ясно? Ясно? Ясно. И ти какво? Видя ги и не предприе нищо. Не бях подготвен. Трябва да телефонираме на агента Рашев. Това е работа на органите по залавянето. Докато дойдат, ще се стъмни. Остане ли за утре? Може да офейкат. Разбойници са това. Знаем ли ги какви са? Абе, имаше ли жени с тях? Жени? Що ме ма пране? Не знам. Не видях. Да не излезе някоя любовчиска история. Ще ни се смеете, кокошките горски. Кмете, виждам, не си склонен. Не съм склонен. Не си. Да не съжаляваме по-късно. Само притеснява времето да не ни изиграе някоя лоша шега. Времето е ясно. Айде. Твой ред е.
Ставай. Дай. Абе, дръж се прилично. Къде е Спиро? Не ме интересува. Не сте си скарали? Ти ме интересуваш, живе. Седни, Що? да си поговорим. Няма за какво да си говорим. Тогава само да ти погледам. Много те харесвам. Лъжеш. Още първия път, като те видях, Махни си ръката. много те поисках, много. Пусни ме. Няма да те пусна. Пусни ме. Няма да те пусна. Пусни ме. Няма да те пусна. Няма. Няма. Ти ще бъдеш моя. Добре. Добре. Обаче ще ме вземете в четата. Не може, жена си. Не ставам ли за... Ставаш. Ставаш, за друго ставаш. Не! Стига! Кажи, бе. Иване! Стига! Не! Не ме харесваш ти мене. Ох! Харесвам те! Ама... Ама? Избръснал си се. За мен ли? За тебе. За тебе. Всичко е за тебе. Всичко. Остави го Дунса. Дунса ще те зареже. Той ще следва. С мен ще си добре. Ще се оженим. Най-хубавата къща в Югла ще е твоя. Къщата на американеца. Кога ще е то? Скоро. Ма няма да ме излъжеш, нали? Няма, няма. Ма леко. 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 По-леко. И ще ме пазиш. Добре. Айде, бе, Бойчев, айде, ще мръкне, докато се натуткаме. Доведох и Димчо. Само, че нямам оръжие. И аз нямам. Не отиваме на война, вързваме ги и ги предаваме на органите. Това се иска от нас. Ето, тате, нямаше по-дълго. Ще стигне, Татков. Ай, сега се прибирай. Идвам и аз. Прибирай го веднага и не разправяй къде сме тръгнали. Акцията е секретна. Какво става тук, бе?
Донесох храна и нареждана от център. Мигаш ми на парцали, блъско не ми харесваш. И ти не ми харесваш, но си трае. Видя ли се с другаря Кабаков? От него ида. Докладвай. От Деданската гора копаели землянки. За презимуване. Очаква се да ви пратят хабер. Кога това? Не каза ли? Каза, Какво каза? че е навременило. Навременило. Ще изпукам от бездействие. Забрали сме се като плъхове в клетки. Ще започне едно самоизяждане, една вътревидова борба. Пращай това. Масовизация. Озряха им зелените кратуни на някои функционери. Като видяха, че масите отдолу сами поемат борбата, айде ти поемай по пътя. Продължаваш да ме гледаш на пенджуек. Кой това? Ти това, другарю мой. На теб говоря. Бе, я си гледай работата. Лигави ли я? А? Остави ме на мира. Ще има май другарски съд. Ще влезе в играта товариш Маузер. Знаеш ли какво се полага за разлагане на морала и идейната чистота? 3 крачки пред строя и... Бум! Леко, Кончено дело. леко ще ме гръмнеш. Ще те гръмна. Какво става, Бъче? Се изтрепям по невнимание. Виноват, господин кмете. Препънах се в цевта, имало патрон. Какви са тия цивилни работи? Стреля се след двукратно предупреждение. После може на месо. Ага, на месо. Казахме, ще ги ловим живи. Има съдилища там да стрелят на месо. Така, ти вземаш левия фланг, аз десния, стреляш само на месо. Учиха ли се? Не, Точно ти е така. Жълтял. жлъчката май ми се пукна. Я не се гевзи. Само ти имаш лъчка. Тигни се. Взимай му пушката. Предайте се! Какво си гипсира, бе? Ако хвърлим оръжието и се предадем, няма ли да е по-добре? Какво? Ще полежим година-две, ама живи. Бондов, ти убиваш с логиката си. Защо? Само питам. Няма да питаш, стреляш. Кучета мръсни! Няма да ви се дадем! Едновременен залп. За да помисля, че сме поне един взвод. Стреляй, Бушки, стига жапа!
Къде сте, бе? Намерихме само този. Улучен в градите. Аз си майката. Как е станало? Направим аутопсия в двора. Искам да видя куршума. Я ела да го огледаш отблизо, може да го познаваш. Не. Какво? Не мога да гледам кръв. Чух, кмете. Ударили сме го. На месо ли стреля? Не бях аз. Нали дадох пушката на Димчо? Един ден това ще ни изяде главите, Бойчев. Защо? Няма свидетели. Кой ще ти търси свидетели? Смени се властта, смени се и закона. Има ли труп? Има. Има я! Око за око, труп за труп. Помни ми думата. Къде е кмета, бе? Кмете, кой от вас има пистолет? Валтер, 9 мм. Има ли сме калибър от този вид? Не, стреляхме с карабина. С 2 карабин. Случило ли се нещо? Обадиха се от града. За Недио. Какво? Да не убит. Не. Арестуване. За конспирация. Ще го съдят по ЗЗД. Вие кой сте? Кой ви праща? Ще се легитимирам. Приятели ме насочиха. Един малък подарък от мен. Жерсе от Виена. Лично съм го избирал от Донава Штрасе. Остава сега и кюлоти да извадите. Бельо не се подарява. Не знаехте ли? Нищо. Който ви учил на галантност... Мен са ми казвали, че що ме от сърце, може. Ние от югла така разбираме порядък. Вие от югла ли сте? Бондов, познавате ли го? Знам го. Него го търси полицията, някъде се покри. Както и да е. Заповядайте.
Аз за... За момиче сте дошли, доколкото схващам. Условията казаха ли ви? Точно са... Може да ги преброите. Имам една Николинка. Като свое дете я гледам. Малко влахкинче пада. Румънска кръв. Гореща. Майка и баща й се удавили на Дунава с шейна. Сираче, горкото. Мога ли да я видя? Спокойно де. Ще я видите. Кога? Вие бяхте? Булгуров. Пеню Дочев, търговец. Колнял държа. Затова ми трябва, момичето, да не си помислите, че за... Аз и да го мисля и да не го мисля, то това си ви е в главите на вас, мъжете. Да улаби ми жилата. Айде сега приказки. Момичета, кажете добър ден на господин Булгуров. Добър ден. Драго ми. Добър ден. Честита баня. Николинки, иди горе си събери багажа и ела. Останалите, поставете до звънеца за вечеря. Хайде. Славичко. Но като го охраня, ще стане. Само да не е нещо охтичово. Момичетата са ми здрави, чисти. Всеки понеделник ни посещава доктор Гаврилов от кожно-венерическото. Какво, не ми ли вярвате? Вярвам, ама... Какво ама? Уж ти като дете, пък се съгласяваш да го взема. Пари ми трябват. Това тук виждате ли го? Всичко е ипотекирано. Трябва да се погасява. Разчитах на вашия земляк Бондов, ама... С него отде се знаете? Ами знаем се. Работехме тук в Хана. Набедиха ни в една работа. Пък Бондов взе, че избяга. За малко да ме опандизат. Измъкнах се. Но ми затвориха Хана. Аз пък отворих пансион. Момичетата са ми добри, работливи. Клиентела започна да се навърта. Няма начин да не се успее, господин Булгуров. Няма начин. Само за Николинка ми е. Никой не е налита. Нашите мъже ги знаете. Ориенталци. Една жена ни им ли напълни шепите. Трябва да изчезваме, каналът е разкрит. Откуда научила? Човек от полицията ми довери. Къде тръгна? Двема се оставил. Не ме остави, Федя. У меня идея. Не е позволено, Ружби. Защо? Аз не съм обикновен човек като другите. Така ли? Кмет съм на цяло село. Какво ще кажат хората? Кмета си довел втора жена. Това ли е госпожица Слатинска? Много сме слушали за вас. Помогнете ми, моля ви. Щом съм казала, не се отмятам. Може да останете. Надявам се, не задълго.
Колкото толкова. Заповядайте. Хайде сега, Николинки, събличи се. Ама, ако е за къпане, аз мога и сама. Друго е това, Чедо. Не бой се. Срам ме. От какво? От тялото си. Тялото е армаган от природата, Николинки. Трябва да го обичаме, да го пазим, да го любим. Това е закон Божи. Хайде. Веднъж на ден, Николинки, човек трябва да си подмива мишниците, ако иска болест да го не лови. Ще попиташ, защо под мишниците? Защото там се крият всички причинители на човешките болести. Като сомове в подмолите на реката се крият. Бацили, микроби и всякакви други твари. Като нелегални в шумака се крият. Момчето ми видя ли го, дочко? Да. Добро момче. Обаче имам едно опасение. Изпитва боязън. Боязън от жените. Заведи го на доктор. Не е за доктор. Здраво е. Всичко му е наред. Обаче още не се е пробил от черупката. Неопитно е. Учител му трябва. Ти ще го научиш, Николинки. Само ти. Щом трябва, татенци. Готово. Давай, няма нищо страшно. Може да е уморен, тате. Да оставим да си почине. Пък утре... Не оставай днешното задължение за утре. Жената помни и не прощава. Давай. Тате, мисля първо да... Ама какво да мислиш? Мисълта бави действието. Аз съм го измислил. За тебе остава само да действаш. Не одобрявам. Какво не одобряваш? Да водиш малолетни в къщата ми. Какво му е малолетното? Абе, пари котеш, да бяхме сторили. Сега времената са други, керанки. Сега има гаранция. Купуваш стоката. Ако покаже дефект, ресто. Заменят тя. Божки, гаранция. И ако нещо, не дай Боже, ще я върнеш Николинка там, откъдето се е довел. Окото ми няма да мигне. Чуваш ли нещо? Има раздвижване. След като уби другаря си, Иван Бондов прекара дълги дни в душевен смут. После започна да му се прояснява. Реши, че било каквото било. Трябва да се живее по-нататък. По-дълго и по възможност по-добре. Затова малко преди да дойде зимата, той слезе в града и още при първата проверка на документите се остави да бъде заловен.
Заснал беше птичи слаз. Вървяхме ни самички в тишината. Пътеката се губеше пред нас. Кос. Сърца И пак. топтящи щастливи. И още един кос. Капосте. Ех, момичета, какво оклюпахте? Няма страшно. С какво не се излиза? Ще се обърне карта. Това ми харесва. Ще се обърне карта. Ще се обърне карта и тарарарара, светът ще коленичи пред олтаря. Мичон? Кажи прекрасно. Ще пием ли чай? Мими, донеси чайника, моля те. Липсва ми самоварът тук. Федя имаше един тулски от родния град на Лев Толстой. И чайника върши същата работа. Не, мила. Самоварът не е обикновен предмет. Той е символ на горещата славянска душа. Той е като мъжкото дишане между гърдите ни. Само, че нашите славяни, мила, са бамбашка. Какви самовари, като бъкели клепчат. Ей, бъкелът отолява жаждата. Guten Tag. Добър ден. Бите, господа, за качалката. Заповядайте. Идвате тъкмо на време, ще пием чай. Момичета, бързо горе поставете се 10 минути на линия. Бела, ти остани. Знаеш, езика ще ми превеждаш. Не мога, това са фрицове, фашисти. Клиенти, мила. Клиенти. Нали знаете къде се намира аеродрома в Телиш? На един грезде от Телишат мило. Вече как да преведа грезде? Не знам, превеждай. Такава мярка на немски сега. Заповядайте. Леко. Заповядайте. Чай от липа. Was? Der Linde. Der Lindenblütende. Unter den Linden. Fräulein, вие говорите Deutsch? Госпожицата е преподавала в мъжката гимназия. Я знае bisschen Bulgarisch. Die Spielkarte zeigen. Avancement. Eine Regimentführer. Nein, Esquadrilla. Ние сме авиатори. Господа, това е Мери, това е Дора. Сега ще пуснем и грамофона, ще потанцуваме. Господата, каква музика предпочитат? Танго, валс, фокстрот, имаме всичко. Къде изчезна? Не се измъквай така. За теб питат. Този с пелерината, Ерих, ти е на вид. Другия се заплесна по Дора. Пристани, Мичон. Само без номера, ако обичаш. Клиентът си е клиент. С него трябва да сме квит. Сама ли ще слезеш или да ти го пратя? Не съм ти персонал. Добре. Да викна стражарите тогава. И без това те търсят. Пансиона няма да те скрие, мила. Но под пелерината на авиатора си невидима. Остави ме, моля те. Чета, не виждаш ли? За тая нощ става дума. Авиатори. Днес са тук, утре отлитат.
Да не говорим, че падат като круши. Специално за теб вдигам процента. 35 за мен, останалото си е твое. Райхсмарки, не семки и бомбонки. Пращам ти го. Bella. Вземи ме от Карио на своята ладия лека. Was? Das ist eine bulgarische poetische Schönheit. Nimmst du mich, Bootsmann, in deiner Leitenboot? Nicht verstehen. Nimmst du mich in deiner Avion Condor? Nein, Sanitaren. Erich Maria Remarque. Nein, Erich Zollikofer. Федор Маразов, ти ли си? Същия. Служи му белезниците. У вас заповед има? Има, Маразов. Всичко има. Я не виноват. Меня някой натопил. Знам. Оставьте пане да сваля попионка. Така си по-красив. Хайде, буди го. Какво е станало? Арестуваха Федя. Чудо голямо. Ти дръж германец. Господи, толкова е чувствителен. Той няма да издържи инквизициите. И какво толкова ожариш? Да не сте се врекли един на друг? Да, мила. Обязателно ще се оженим след победата. Само, че друга сватба се е задала сега. Хей, мой сватбари на сватба в неделя на сватба и смърт. Това пък какво е? Фурнаджиев. Голям си образ. Я ми кажи, ти каква ще станеш, когато победите? Ще отида по други страни да помагам на отрудените ни брати и сестри, както е казал апостолът. А с моя пансион какво ще стане тогава? В Русия казват, нямало подобни заведения. Естествено, че няма. Миличка, аз сега ти помагам, нали? Така. Гледай да не ме забравиш, когато му дойде времето. Ох, не знам. Има много неизвестни. Единствено Фьодор Маразов знае. Всичко му е ясно като на длан. Един ден ще стане министър-председател на България. Гледачка в Житомир предсказала на майка му. Добър ден. Тате.
Както или дошегах, сине, да те видя в затвора. Невинен съм. Наклеветиха. Кой? Другари. Хубави другари. Сигурно е така, тате. Недю не е крадец. Как ще посегне на оръжие? Той като тебе е наследил твоята честност. Помогни ми, тате. Следствието все още продължава. Иначе ще намажа въжето. В такива времена живеем военни. Законите са други. Трябва да ми помогнеш, си съм ти. С пари всичко се постига. Пари? Какви пари? Добре, продай ниви. Овцете продай. Обади се Няголов, той ти е приятел. Или Еврофеев. Той богаташ ти е заем. Ти чуваш ли се? Да продавам. Да прося на заем. Къде ме пращаш ти? Тате, моля те. Не. Няма страшно. Всичко ще бъде наред. Ще те измъкна от тук. Само имай търпение. Савата е при адвокатите. Аз имам къща във Фердинанд. Наследство от дядо ми. Ще продавам. Ще залагам. Ти си. Ти. Само ти ми остана. Знам. Беше момче. Видяхте ли? Как е? Хайде, побързаме, че ще изпуснем влак. Господин Лака, адвокатите какво казват? Ами, какво да очакваш от адвокатите? Да ще ни разиграват, като виждате сме натясно. 100 000 искат. 100 000? Престъплението му е тежко. Фанали са карабините по номерата. Изнесени са от неговия склад. По военния закон най-малкото животно. Може и по-лошо. Да лежи тогава. Нямам пари за разбойник. Недю не е разбойник. Тръгнал е да се бори за идея. Идея. Идеята му недоносче. Още Стамболийски казваше, че болшевизъмът е недоносче на политическата сцена. И приказва ли сега така? Без да искаше обиди. И какво толкова срекох? Знаеш, че роди мъртвовите, недоносваме. И болшевизъма е същото. Някакви ангажименти към гестаповеца? Авиатор Феникс, ВВС. Утре отлита за Германия. Предложи ми едногодишна специализация в Мюнхен. Ти ще заминеш ли? Да не съм луда в тази война. Ако от центъра наредят... Ще направим запитване. Носиш ли материалите? Ето тук е картата на летището, номерата на самолетите, на цистерните. Почакай. Новия резидент иска да те види. Къде е той? Добрый вечер, госпожица Белла. Вземи
лодкарю на своята. Той на лодку приехал, Володя? Нет, нет. По воздуху. Ты тоже летчик? Почему тоже? Я парашютист. А воздух любишь? Нет. Я поездом люблю. Поезд по-български влак. Аз също обичам влаковете. Повярвай ми. Я тоже, Володя. Бела Слатинска наистина обичаше влаковете. И скоро отпътува за Мюнхен. С редовни документи. И със скрита лично от Володя радиостанция в куфара. Отнесе я в една конспиративна квартира и остана цяла зима там. На разположение на центъра. Местният резидент се оказа много по-красив от Володя. Зърното трябва да оцели дупката на хромела до милиметър. Първо опитайте. Ви не опитай. Още топъл и сладни. Булгурът ни е спасил от гладна смърт, да знаете. И ето е камък. Давай, татко. Най-напред маймуната го е завъртяла и е станала човек. Края. Ти си експертен мъж. Кое е първото изобретение на света? Колелото. Хромелът е първото колело. Затова трябва да го извадим от зъбвене и да го изложим на показ. Според мен татенце българин е измислил Булгур. Така ли? Да, по името си личи. Булгур, Булгар. Не се бях сетил. Ах, умница си ти, Николинке, умница. Нали, татко? Същата тази година потъналият в дългове и ипотеки Игнат Няголов предприе една отчаяна стъпка. Къде е Чемберлейн? Продадох го на Ерофе. Нареклия му отдавна. Зле сме с парите, нали? По-зле сме с хората. Как ще я прибираме тази реколта? По-добре да я дадем на изполица. В никакъв случай. Ще се справим. Понякога ми идва щурата идея да раздам земята на селените и... Ти да не си луд! В Русия точно тъй стана. Раздали земята на хората и после... Какво после? После пак я събрали в колхоз. В колхоз. Не дай, че Ричо ще не види. Отивам до кошарите, че той не отлъчва агнецата и толкова мляко отива така на халъс. По-добре е за агнетата. Да пасат вече не са малки. Чичо Перо. Какво има един бой? Тат, умира. Баш сега ли? Поголя се още от хайката в Шумака. Злъчката му нещо. Сега ще плачем ли? Я си виж колчав мъж си. Планина. Аз не плача за мене си. За Димчо плача. Нищо не му оставям. Един барабан с две палки. И те общински. Оставаш му името си наследство. Това малко ли е? Ти си Иван Бой. Иван Бойчев покръщелно. Това е един бой. И кучетата на югла ви познават.
Мисля го, кмете. Мисли по-добре какво ще речеш на Свети Петър за оно и момче, дето го затрихте в гората. Иваница и ти ли? Селото приказва, Пеню. Намериха куршума, ама не от нашата карабина. 100 пъти ти го казахме. Казали те. Ти се оправи, Иван Бой, че работа ни чака. За Свети Илия съм намислил да вдигнем един голям събор. Без теб няма да мине. Тебе съм определил за главен по охраната. Хубаво, кмете. Добре си го намислил. Дано само не те изпреварят събитията. Какви събития? Германеца губи войната. Вече се подразбира. Нищо не се подразбира. Ти си кмет, ти знаеш. Цял живот съм бил разсилен. Но едно ще ти кажа. Нека слушай, Димчо. Ако видите, че вземе да пада режима, гледайте да не ви затисне. Снишете се някъде. За 2 недели макар. В шумата се скрийте. Докато мине бурята. 2 недели. Нататък ще се оправите. Няколко дни след това им повторя. Започнал е да бълнува. Доведете ги. Не вървай! Хвърли оръжието! Това е инструмент, не е оръжие. Не говори! Имам кашкавал и сланина. Десагите. Казах да млъкнеш! Тръгвай! Кос. Само да излезе деветката от някъде. През уша ще ви... така, иска. Какво има, Бунчук? Език ли хванахте? Даже 2. Що не са вързани? И още един. Изпътие нямате. Няма какво да ги броиш. 16, търцево 20. Остави. От Югла сме. Имаме бележка от Горския. Ти какво? Толкова ли ти е весело? Познавам те. Ти си Феникс. Нелегалното ми име знаеш. Кой си ти, бе? Бачварят, идвал си от дома. Гледай ти, гледай ти. Каква среща, бачварио. Хайде, вие станете, идете да учите картите нататък с другите. Хайде. Чай. Казвайте сега новини. Боят при Яш Кишинев ме интересува. Много се проточи, бе. Не, той свърши преди цял месец. Да. Това ни е най-слабото звено. Информационният бюлетин. По време на време късваме връзка с живия живот. Сечи. Да изиграва на истинска игра. Айде. Абе, щяха да ни бият инак.
ама не биха само на карта. Същински разбойници. Свършен е руски десант. Костенджиев Мангалия. Суета го чу по радио. Трябва да ги спрем на северната граница. Иначе ще ни завладеят. Сталин е валяк Фелесова. Той направи Троцки на пихтията, ти ще го спреш. 2 катюшки и трябват на тая Българийка и... Само, че тая Българийка е и твоя. Обаче ти си един троянски катър. На тебе даже часовникът ти е купен с руски рубли. Какво иска да кажеш? Вече го казах. Този часовник съм го купил сам, господин човек, е швейцарски. Лонжин. Какво да бъде? За тебе. Айде, народе! Кой превари, той ще не товари! Чистият празник. Чу се, че и ти си отворил мелница бай Булгуров. Чак пак мелница. Хромел. Зърнест кремък, подобен на воденичните, само че по-устойчив на триене. Конгломерат. Именно, сцепление на природата. Това е хромела. Нещо като съединението прави сила. Става за герб. Аз това си го мислех отдавна. Ще държи реч кмета Пеньо Булгуров. Сега сме се събрали предвид времената, настъпващи за отечеството. Нека бъдем споени и корави като конгломерата на Хромела, защото, както казва инженер Еврофеев, това е нашия селски герб. Герба на югла. На здраве! Паметна беше тази вечер. За последен път виждах всички тези хора заедно. Един до друг, ръце за ръце. Усмихнати, радостни, спокойни. Занапред ги чакаха най-различни митинги и събрания, банкети и тържества. Но никога в югла вече нямаше да има празник. Никога.